столичното 144-то средно училище Народни будители близо 500 деца са обхванати от училищните схеми, училищен плод и училищно мляко. От тази година е включен и пчелният мед. Какъв е интересът у децата към всичко, което се предлага по училищните схеми и какви добри практики има в столичното 144-то училище, за да не се разхищава храна? Има деца, които може би са в неравностойно социално положение. За тях това е много нещо. Всеки ден да имат закуска с плод или мляко. Не мога да кажа, че на 100% изяждат всичко. От наблюдението, което има, едно дете обича ябълка, друго обича портокал, трето обича банан. Най-много обичат бананите. Това сме забелязали. Киселото мляко се яде с удоволствие, прясно мляко не се пие. Не зная защо. Пчелния мед се яде. Би било хубаво в тази програма да се включи и кашкавала и сирането. Преди години, две, получавахме пакетиране по 30 грама сирена. Те изяждаха с удоволствие тези сирена. И за да не изхвърляме храна, ние решихме в училище в фоето при охраната, когато останат закуски, плод, мляко, каквото остане, за да не се изхвърли, се оставя при портиера, за да може другите деца, които са от прогимназиален и гимназиален етап, с удоволствие си взимат тези храни. Така че всичко се използва, всичко се опозотворява. Всичко се използва, Да. намалява изхвърлянето, така ли? Да, точно така. Намалява изхвърлянето. Освен един здравословен начин на живот, един по-екологичен начин на живот. Да, също, да. Вие знаете, че сега много се говори за опазване на природата, за екологията. В двора на училището сме сложили изработени къщички за птички. Много се набляга на това нещо.